А защо Владо Николов тук в нашия бутиков подкаст само пред 150 хиляди аудитория съобщи, че ти си номер 1 на любовния фронт? В Италия от всички, които са минали. Аз не съм спал. Имаш ли обяснение? Не съм спал с него. Как ще да? Защо така ти даде приза? Ама не знам, защото сигурно много ги разтягам, разбираш, повече историите. Той и Любо така разправя, че съм бил учител. Владо... Може би Владо, като тръгнах от Кунио, той взе моят апартамент и там игра. И там усетил. Имаше домашен телефон. И нощно време са му звъняли жени, разбираш ли, и той даже мога да го попиташ. И явно, защото той журналист видял, че ме нема. И сигурно нещо от този род, че са му звъняли жени нощно време и той отишъл на други ден при президента и казал, искам да ми смените апартамента. Как бе, вика, този апартамент е, вика, много е хубавия, Борето Кьосев беше там, изглед към Пиемонте, много хубаво. Не, искаме. Ма защо? Вика, аз от една седмица не мога да спа. От коя си замина телефона, звъни денонощно.